Швейцария одобрила помощи за нашата страна, които се равняват на около 100 милиона евро, споделя професор Валентин Чонов и допълва, че Видинска община има голям потенциал да се възползва от тази подкрепа. Може би малко хора го знаят, но Швейцария одобри над 100 милиона швейцарски франка, които са над 100 милиона евро помощи за България, които отиват в различни посоки. Значи там са за деца в неравностойно положение, имаме социални проекти, имаме научни проекти, опазване на околната среда и по една или друга причина, по стечение на обстоятелствата, съм още при поставянето на акцентите в тези фондове, има много добра връзка с Швейцарското външно министерство и Министерство на икономиката и ще направя всичко възможно, даже с доктор Ценко вече сме набелязали няколко главни момента, които аз мисля, че Видинската община като такава има изключително голям потенциал да кандидатства по тези фондове да получи, подкрепа. Ще бъде, това е фактически бъдещето. Професор Чонов бе категоричен, че Видин има нужда от инвестиции. В същото време той изрази възмущението си от нападките, които през последния месец се изсипват именно върху хората, които работят за развитието на града. Аз виждам, че се изсипва тук предизборно, много е тъжно човек, който види колко помия се изсипва, как се опитват някои кандидати да бъдат очернени, сегашния кмет или други хора, които фактически работят през цялото време за града. Тъжно е това нещо. Истината е една, че на този град трябват инвестиции. Когато има инвестиции, хората, които са навън, които работят, вярвайте ми, не се живее лесно. Имам много познати, които са гастарбайтери в Италия, в Испания и роднини. Не се живее лесно там. Ако им се осигури една нормална заплата във Видин, аз мисля, че те много бързо ще се върнат. Може би точно това трябва да е един от най-големите приоритети на кмета на община Видин, отбеляза професор Чонов. Да се използват тези фондове, те трябва да се използват, те са за нас. Те са за такива градове, като Видин, гранични райони. Тези фондове трябва да се използват. За да се използват, трябва да се кандидатства и трябва да се почне от доста отдалеч, да се подготвят добри проекти и Видин има в мое лице една огромна подкрепа от швейцарска страна. Говоря от швейцарска, тъй като се ангажирам от швейцарска страна с тези проекти и ще направя всичко възможно Видин да получи част от тези фондове. Какви други възможности за оказване на подкрепа от страна на професор Джонов има, ще ви разкажем и в следващите новинарски емисии.